Поздрав за Роси от неговата съпруга Бисерка. От Монтана, кошарник. Роси и Бисерка казват: ако Бог дал на нас 5, на вас да даде 10, но вас ще ви дразнят нашите 5. Се спряхте, що за хора долни, вече чудим ви се от тази ваша злоба. Май не наядохте се. Роси и Бисерка казват: подалеч от нас да стоят злобарите, да се давят финтиги. Що за хора долни, вече чудим ви се от тази ваша злоба. Роси и Бисерка са на мнение: завиждате на всичко, дори на малкото. Сърцето ви не издържа. Боли ви, че някой е по-добър от вас. Мишки си оставате обратно в първи клас. Роси и Бисерка казва: завиждате на всичко, дори на малкото. Сърцето ви не издържа. Боли ви, че някой е по-добър от вас. Мишки си оставате обратно в първи клас. Роси и Бисерка казват: нашите 5 струват повече от вашите 10. Завиждайте. Не е важно колко пари държиш, важно е как ги въртиш. Това е кеф. Някои имат много, не знаят откъде идват, нито къде отиват. Ние може да сме с по-малко, но всяка стотинка работи. Докато другите броят, ние ги умножаваме в обороти. И накрая не се вижда колко си имал, а колко си направил. Това е важно. Подалеч от нас да стоят злобарите, да се давят в интриги. Вие не се спряхте. Що за хора долни, вече чудим ви се от тази ваша злоба. Май не наядохте се. Роси и Бисерка ви казва: дразнете се още. Злобата ще ви довърши. Има да се учите от нас. Мърши! Един от вас не излезе истински човек. Завиждайте ни, ние ще си правим нашия кеф. Роси и Бисерка казват: далеч от нас злобари и мишки.